душа на търговията, рекламите на магазините Аванти не натрапват измислени чудеса от качество. Те само напомнят за истинските от тях. Вие сте се уверили вече сами. В Аванти можете да пазарувате с затворени очи, а когато ги отворите, да се удивите от честните цени. Гледате разнообразието на бляскави артикули, получавате повече от даденото и вече не сте сами на този свят. Читалището в село Гомотарци, област Видин. Тук нека оператора да покаже колко много деца са се събрали и започна така наречената детска работилница, където тези страхотни дечица ще боядисат първите яйца за Великден. Те ще ги боядисат по традиционния метод с боя за яйца. Но при мен сега е председателят на читалището. Да ни се представите първо. Да, аз съм Лиляна Колева, живея в Гомотарци, родом съм от тук. От няколко седмици съм вече избрана законно, легално председател на читалището. Честито, честито. Благодаря. Вие ще ни покажете един доста... Малко не толкова метод, който е разпространен за боядисване. Малко по-съвременен вариант на яйца. Те не се боядисват, казва се декупаж. Това ще рече... Ами това е залепване на хартия, изрязваме различни цветленца от салфетки, мажеме яйцето с белтък, свареното яйце, разбира се. След това го залепваме и се получава една прекрасна украса, която е малко по-различна от това, което сме виждали до момента. Ами, нека да видим как ще се случи. Сега може да хората, които ни гледат, могат да почерпят идея от този метод. Да, всъщност. Както и аз съм почерпила от интернет, така и аз сега мога да го предам тук на нашите дечица. И така, това е хубаво, че се предава на човек и е интересно. Интересно. Нека да видим сега какво е. Първо, това изрязано късче от хартията. Да. Изрязваме цвете. Аз си харесах ето това цвете. Някои могат да харесат птиче, каквото си пожелаят. Сега започваме една четка. Може ли? С какво го мажем? Белтък. Суров белтък, да. Суров белтък от яйце. Обилно намазваме. Да, обилно. И сега налагаме салфетката върху яйцето. Внимателно прилепваме салфетката. И се получава ето така една прекрасна украса. Там, където не е залепнало хубаво, отгоре ще го повториме с четката, въпреки че си мисля, че стана добре. Сега от другата страна може да го дозалепиме с друга украса и така по този начин се получава малко по-различно украсяване на великденски яйца. Малко повече фантазия. Една салфетка и много фантазия. Вижте какво се получава обаче. Да, разбира се. И това смятам, че ще се хареса на много хора и ще го приложат съответно. Разбира се, много е лесно. Видяхте, уважаеми дами и господа, за секунда се. Не цапа, не се изисква кой знае
каква сложност при изпълнението, така че успех на децата с боядисването на яйцата. Да, сега да видим дали знаят децата какво е първото яйце, което, какъв цвят трябва да е първото яйце. Червено! Чудесно, някой започна ли вече с червения цвят? Дали има вече готово червено яйце? Алекс сега ще ни покаже как ще... Така. Ето ни първото червено яйце вече е... след малко ще бъде всъщност готово. Още малко. Такава е атмосферата тук от читалището в село Гомотарци. Виждате колко много ентусиасти да боядисват яйца в най-светлия християнски празник. На Велики четвъртък мълчуганите боядисаха 100 великденски яйца. А на няколко километра от Гомотарци, село Кутово, най-малките също боядисваха яйца от стереопор, докато пееха български народни песни. Първо ми кажи как се казваш и на колко годинки си. Аз съм Никол и съм на 6 и ставам на 7 на 31 май. Боже, колко си голяма. Кажи ми сега какво нарисува. Нарисува знамето на България. Защо? Защото ние живеем в България и ние сме българи. Браво! А какво обичаш да правиш, освен да рисуваш? Обичам да правим гимнастика. Така ли? Какво правиш? Гимнастика. Как? Ще ме научиш ли на някое движение? Да. Добре. Никол, сега с Никол ще ми покаже упражнения, движения от гимнастиката. Да видим, само дано не падне микрофона, сега. Затова ще го оставя така, нали даваш? Ето така. Добре, какво ще правим сега? Направаме за три тук. Не мога. Браво, бе. Супер. Как се... Майко, бе, се чуме. Добре, да видим. Трябва да се упражняваш така. Супер. Браво! Аз не мога това! Браво! Мога и това! Кое? А, не, аз това не мога. Аз това не го мога. Браво! Браво! Кой те учи на тези движения? Аз сама съм се научила. Сама? Браво, бе! Аз искам да кажа, че аз живея в България и знамето на България много добре се пише. Я ми кажи, какво си нарисувала ти? Аз съм нарисувала кошнички с яйца. Обичаш ли яйца? Да, обичам яйца. Супер! На колко годинки си и как се казваш? Аз съм на 5 и аз се казвам Делия. И после аз живея в България, кога бях в Англия. И в Англия си била? Боже! А ти какво рисуваш? Здравей! Рисувам гнездо с яйца. Гнездо с яйца! Ма много красиво ти се получава. Да. Ти си художничка. Еми да, бе. Браво! Обичаш ли да рисуваш? Да. А как се казваш? Габин. Вчера съм направила 6. О, честит рожден ден тогава. Ето имаме си и рожденничка.
Я ми разкажи сега ти какво правиш. Аз правя кошничка с яйца, ама сега яйцата ще ги озведа с мама. А, с мама. На колко си годинки? На 4. Браво, и как се казваш? Вики. Вики! Браво, много ти е красива кошничката. Надявам се мама да няма пръст в тая красота. Да. Мама. Да, мама. Я ми кажете, знаете ли кое е, как, в какъв свят се боядисва първото яйце? Червено! Червено! Са много умни. А защо, знаете ли? Те са вишисти вече преди да са започнали училище. Нека да си поговорим с вас сега. Разкажете ни повече за тази работилница, която такива красоти се правят тук. Традиционно преди Великден събираме децата на такава великденска работилница за поредна година. Дори по време на пандемията навън в двора на бившето училище също се събирахме. И е нещо, което радва и родителите, и децата. И си е наша традиция. Шарен Великден в Кутово се празнува всяка година с най-малките деца. Празнувате в Кутово Великден? Точно в деня си? Ами започнахме тази година подготовката за великденските празници малко отрано, като почистихме първо с самодейците от читалището храма в селото. След това с тези момиченца, които са тук, и имахме и един лазър. Направихме обичай лазаруване в 20 къщи в Кутово, понеже децата са по-малки. И след това от читалището сформирахме един хор, който ще пее на службата на Разпети петък в църквата. Благодарение на читалището възстановихме едни стари църковни книги, които бяха почти унищожени. Ние ги преписахме, по-скоро аз, още 2011 година, преписах ги и сега ги завещах на църквата, да може да провеждаме службата, която е на разпетите. Трудно ли е в днешно време да се пазят традициите? Знаем, че читалищата в, не само в последните години, но особено в последните години, в тази ера на дигитализация, на обновление, на модернизация, вие като организация успявате да запазите битът, културата и да ги пресъздадете на младото поколение. Как изобщо се случва това? Мога да се похваля с страхотна група самодейци. Благодарение на самодейците в читалището провеждаме всички празници в Кутово. И успяваме да поддържаме живота в нашето село, да поддържаме традициите и да може да покажем на тези след нас какво сме намерили от нашите прадеди и да им завещаем нашите традиции в Кутово. Супер. Имаме и танцов състав за изворен фолклор, който подготвяме сега за Коприщица, Националния събор. Имаме една млада народна певица на 9 години, която ще представи за първи път. Читалището ще се представи с народна певица на Националния събор. Сега, след като приключи Великден и празниците за Великден, започваме подготовка за празника на селото Петровден. Той ще бъде 4 дена, в 2 уикенда, с много пишна програма и ще се радвам отново да дойдете да заснемете какво сме подготвили за този празник. Разбира се, че ще дойдем. И за финал, каква е емоцията, какво е чувството? Вие сте млад човек. Как изобщо... Предполагам, че хората на вашата възраст съвсем други неща ги вълнуват, докато вие се интересувате от фолклора, битът, културата и читалищната дейност. Така съм отгледана. Да обичам традициите, да ги споделям и да ги пазя. Така съм възпитана. Още от ранна детска възраст постоянно прекарвах свободното си време в библиотеката. След това станах снаха на библиотекарката, която е в Кутово, и просто приех тази професия с цялото си сърце. И я работя от сърце и от душа.